Член 10, алинея 2 се изменя последния начин. Забранява се вдигането на шум на гранични стойности в различните територии и устройствени зони, както и вдигане на шум на граничните стойности в помещения на жилищни и обществени сгради. Член 10, алинея 2 се добавя точка 4 със следния текст. Забранява се провеждането на сватбени, семейни и други частни събирания на нерегламентирани места, тротуари, площади, улици, междужилищни пространства, градини, паркове и други територии в общинска собственост, както и в частни имоти, водещи до нарушаване на обществения ред и спокойствието на гражданите. Мотивите, уважаеми колеги, поради които предлагам тези промени, са, че ще се постигне по-голям контрол върху дейности, с които се нарушава обществения ред на границите на община Кърджали. 17 за, против, няма, въздържали се. 23 не се прави предложението.